снове на кръста Той бил за Твоите грехове и за моите, разбира се. Донесе Той Богата. Сега Исус с любов те зове. Елате всички ви отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша и изцеля със моята ръка. Елате всички ви отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша и изцеля с моята ръка. Алелуя. Ако си има душа, когато магиите преминеме да въз няма вен, ако си на свалема душа няма вен, аме шајте молина са ме тумеге. Аме крачик на штике раз, ма притеснението мен, аме налям на концертате. Ела на карига мека молина са ме тумеге. Алелуя. Той си да сболкан било, аф на карига, амека молимантке. Алелуя. Слава Тебе, Боже. И възлюби и даде единия си. Алелуя. Дойдете напред, халелуя. Който иска да приеме Господа, който иска да приеме Исус за свой личен Спасител, дойдете, халелуя. Това възможност е като може да нямате, халелуя. Стига такива тази вечер, защото ни възлюби. Халелуя, тук има и дискове, който иска да си закупи. Брат Тунчи може да дойде, халелуя. Пастор Сарди, къде е, брат? Бяхме на Божия, братя. Ние ви, който вярва в Исус. Елате всички ви отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша и изцеля със моята ръка. Елате всички ви отрудени, обременени от този свят. Аз ще ви утеша и изцеля със моята ръка. Отром си преливо, трудно си е, но най-верно и гарела бено пашото те. Исусе, ти си пътя, истината и живота и гарела бено пашото те. Пашото те. Само че само от стороно небо. Нови, стари. Коя песен изпее една песен? Качмара. Как се навекате на най-висшиме? Колко, сестра? Тунчи пен
que te parece? Não será porter de lá. É que eu cague fecha. O pene chave que te parece da de lá da. Дай ми един микрофон. Хайде, да се молим за вас. Който иска да приеме Христос, нека да дойде сега. Сега е момента. Ти ли искаш да приемеш Христос, брат? Тук заедно. Алелуя, с помолите към мен. Сега, има ли още някой, който да приеме Господа? Ако имате такива, нека да дойдат напред. Не се срамувайте. Не се срамувайте. Ти си природа. Ти искаш ли да приемеш Христос? Всичко жалееш, всичко жалееш. Знаете ли сега какво става на небето? Цялото небесно воинство се радва за това, че тези души са тук и искат да приемат Исус за свой Спасител. Знаете ли една душа, когато се кае пред Господа и когато приеме Исус, цялото небе е отворено? Халелуя! Боже, ние ти благодарим за тези души, Боже мой. И аз ти благодаря, Боже мой, за това, че тези души могат да приемат Тебе, Боже.